Много е различен този рапър. Евгений, гостували са ни много рапъри, но този пее много по, как да кажа, музикантски, колкото и да звучи абсурдно, но музикантски е този рап. Много свириме в стил като фънки, това е съвсем различно. Много е нетипично. Защото и всички от Куко Бенд се кефиха на това. Като Джеймс Браун, точно такова е. Като Джеймс Браун, такъв стил. Да, такъв различен е, да, точно така, като Джеймс Браун. Много яко. Добре, ние що не правим такива песни? Айде, почваме. Значи, айде. Значи, айде, почваме. Слави Фанкара, нали знаеш, ще ти Слави Фанкара. Нов прякор ще ти излезе. Фънки е друг. Фанкара е друг, между другото. Фънки, ти ще си Фанкаро. Айде, не се обаждай, че си възрастен. Видя ли, Евгений, и други правят по много деца. Уважаеми зрители. Така е, така е. Най-после. Това е хубаво, бе, човек. Хубаво, разбира се. А виж, той ги прави от една жена. Виждаш ли? А ти... Посвещавам му си. Дали? Така. Не се спирай. Сега ще ви представя един българин, емигрирал през 90-те години в Канада. И въпреки, че е там развил успешен бизнес, той постоянно се опитва да работи в България. Представя ви Петър Клисаров. Здравей, добър вечер. Добър вечер, здравей. Всъщност аз се запознах с теб от един филм на Иван Куликов, в който ти се опитваше да кажеш едни такива важни неща за България и да отговориш на въпроса защо продължаваш да идваш в България, вместо да си стоиш в Канада. Така беше, но той има специфичната черта да хваща най-емоционалните моменти. Видеото беше над 30 минути и втората много основна част, за която дойде време да се говори, е друг вид политическа система. Чакай сега, остави политическата система. Преди политическата система, ти кога отида в Канада? Веднага, щом можеше, март 90-та. С тия самолети, ето към Куба отиваха, па всъщност как в Канада. Слизахме, да. Даже с едни наши общи приятели летяхме, Марио. Да, познавам го, да. Тоест всичко това е, в крайна сметка, желанието да отидеш и да смениш и статута, и съдбата си, и света около себе си. Желанието да опознаеме света, да видим това, което виждахме по филмите и това, което питахте преди малко вашия гост, какво е в Америка. Оказа се, че не е само руси, жени, ферарита и палми, е нещо съвсем различно. То в Канада даже няма и палми, защото е студено. Има. Има ли? Добре, в кой град отиде ти? Торонто. В Торонто? Да. И с какво започва да се занимаваш в началото? След 2-3 месеца обикаляне с велосипеди напред-назад и търсене на работа, от третия месец с много жестока работа. По 14 часа на ден. Каква е тя? Минал съм през абсолютно всичко. Строителство, пица деливари. Има ли нещо, от което се срамуваш? Не. И тогава ми кажи, защо така го заобикаляш? С какво започва да работиш, след като обикаля? Първата работа беше флоринг, поставяне на подови настилки. Какво значи това? Това, което имате долу, където танцуват балерините, се поставя в медицински кабинети, за да е по-хигиенично за операции или за зъбите. И е много трудна настилка за поставяне. Чакай сега, сложил съм си на земята нещо, което се слага за зъбите? За хигиена в операционни стаи и медицински кабинети. Стига, бе! Да. Наистина ли съм си сложил такъв пот? Да, такъв. И той се заварява по ъглите и се дига нагоре, за да може да няма бактерии и да се чисти лесно. Аз заради против бактериите съм го сложил точно. Супер! Просто ми се стори много подходящ. Както и да е. И започва това да правиш? Оттам минах на много други неща. Коли съм боядисвал, споменах със строителство, съм се занимавал. Оттам се почват училища, нещо, което е малко по-различно. Ходиш на курсове, колеж, работиш, за да има ефект от това, което учиш. И какво започваш да учиш, господин Клисаров? Почнах в хоспиталите бизнес. Това е с туризъм се занимаваш, но не е точно туризъм, е доста по-обширно. Занимава се с менажиране на курорти. Оттам има раздели опериране на големи жилищни сгради. Защото ако управляваш сграда с над 200 апартамента, трябва да имаш лиценз. Това е 2 години колеж. И ти завършиш такъв колеж? Няколко такива. Чакай сега, аз знаеш защо те питам така? Заради американската мечта. Тя стартира оттам да поставяш подови настилки, след това минава през това да носиш пица, след това минава през това да работиш в строителството и след това отидеш да учиш в колеж, за да управляваш сграда с над 200 апартамента. И междувременно, докато учих, си направих и кафене. Оттам почнах да се занимавам с търговия, импорт-експорт. И оттам лека по лека се стига до съвсем други нива.
Как се стига лекар? Бизнес. Виж, ти го казваш, сега се едно е адски логично. Всъщност това е по 14 часа труд на ден. Всеки ден. Добре, не са ли други хора предприемчиви в тия държави, там Канада и Америка? Не, оказва се, че източноевропейците са най-големия проблем на тамошното общество, защото ние отиваме, почваме да работим, да учим и вземаме бизнесите. И започват те да работят за нас, а не обратно. Знаеш ли защо най-вероятно? Тъй като ние сме живяли в свят, в който това не е било възможно и средна класа общо взето не е съществувала, всичко е било по съвсем различен път и амбицията да се реализираш, да се докажеш. Има и още нещо. Те го имат като даденост да идат в добрите училища. Ние не сме отишли в добрите училища. Тоест аз почнах да уча английски март месец 90-та на улицата там. Но това мотивира много повече, защото ти знаеш, че имаш много по-нисък и късен старт. И тази мотивация до такава степен може да мотивира някой, че да ги подминаме като спрели. И горе-долу това става. С какъв бизнес? Започна кафене. После? Не, покрай кафенето имах и фирма за басейни, която може би така ми е най-успешната. Успях да я продам за доста добра цена. Поддръжка на басейни, защото те се зазимяват и отзимяват преди зимите там тежките. Но в един момент си дадах сметка, че колкото и да работя, имах горе-долу 5 бизнеса по едно време, че няма смисъл с работа да се прави. Трябва да се правят нещата с ум. И така влезнах в консултантския бизнес, в корпоративния по-точно. Добре, и след това си минал на друго ниво, направил си достатъчно много, как да кажа, много възможности си имал и си ги реализирал. И хоп, ти се връщаш в България. Откъде си? Софиянец. И връщаш се в София. Да. И за какво ти е? Защото в един момент, когато започнеш международна търговия, когато започнеш консултантската дейност, света става малък. Почваш да живееш наднационално. Няма нужда да си затворен в една държава. Този начин на наднационален живот дава съвсем друга перспектива на света. Много по-отворена, много по-цялостна и различна от това, което сме свикнали да гледаме тук, живейки в един град и ходейки само до морето или на планина редко. Добре, България е хубаво, но то от част от този свят е и Сингапур. Що не отидеш да правиш бизнес в Сингапур, това е вратата към Азия, ми се връщаш в София. Тук не е вратата към Азия, дори не е вратата към Европа, тук е друго. Отговорът е много прост. Ще ме разберат всички хора, които са живяли в чужбина. Нарича се носталгия. Няма значение какво сме постигнали по целия свят. Ако не е постигнато в родината. И сега? Сега, горе-долу, отнехме доста време от това, за което можеше да говорим, политика и референдума, но това е. Трябва да се пробва постоянно. Искам да ви похваля за първата стъпка, която сте направили, защото това е само началото от един изключително труден път, по който сте проели. Говоря за референдума. Не е важно, с удоволствие, ако имате желание, бих дискутирал само точките. Само да кажа, че също аз съм ви поканил да говорим за референдума, точно да говорим за това, за което казах, че отнехме време. Защото всъщност възможностите са свързани с това, според мен, да имаш право на избор, да имаш свободата да избираш. След като се достави тази, да кажа, тя не ни беше извоювана от нас, не ни беше доставена тази свобода, да избираме, за пореден път ни се случва нас да ни доставят, а не ние да воюваме за нея, може би затова е по-сладка е като воюваш. Така както и да е, вие сте избрали да отидете в Съединените американски щати, в Канада. Да, в Канада и всичко това ви се е случило. Сега това, за което вие говорите, е някакъв такава форма. Аз опитвам с моите колеги да предизвикаме усещането, че трябва да имаме свободата да избираме, свободата да решаваме, свободата и ние да воюваме за нея. Думичката трябва не е на место. Добре, да не е императивно. Добре, такива, според Конституцията е така, господин Клисаров. Според Конституцията имаме свободата да решаваме и суверен сме ние, а не политическата класа. Така е. Не е ли така в Канада? В Канада има ли референдуми? Има, но референдум е един инструмент, който според мен е леко примитивен и трябва да бъде подменен по някакъв друг начин. Ако мога да се върна към думичката трябва, основа на демократичното управление е изявата на свободна воля. Една от вашите точки казва, че гласуването трябва да е задължително. Значи малко е странно да кажем, че задължително трябва да изявя моята свободна воля. Но, казвайки това нещо, имайте предвид, аз съм абсолютно за това, което ви предлагате. И мога да ви обясня защо. Защо? Когато е въведено за първи път задължителното гласуване, 595 година преди Христа, бащата на демокрацията го въвежда Солон. Той го дефинира последния начин. Той казва така: в тежка криза хората не могат да останат безучастни и трябва да си изкажат мнението.
Тоест, част от това, което вие правите и това, което аз лично видях във вашето предаване, че има някакво очудване, защо не сте събрали все още нужните хора. Има различни гледни точки. Трябва да се дават и негативните гледни точки. И когато такива обяснения се дадат, повече хора ще намерят смисъл да гласуват. При положение, че сме в криза и е задължително, да, всеки ще иде и ще си изяви волята. Но ако не сме в криза, защо някой може да ме задължи? И още нещо, ако все пак хората решат да има задължително гласуване, трябва да се даде възможност на суверена, на гражданите, ако не харесват никой от партиите, да не гласуват за никой от тях, но гласа им да се зачита. В момента казват, това е недействителна бюлетина. Как ще е недействителна? Някой е отишъл, задраскал я, нарисувал име нещо красиво. Добре, понеже говорите за това нещо, само да кажа, че всъщност първото нещо е да има референдум, където хората да могат да кажат какво мислят. Да, вижте, това е първата стъпка. Първата стъпка. Да, първата стъпка е хората да могат да имат възможността да изказват свободно мнението. А и друго има. Може би хората не им харесва да се говори за това. Може би им харесва в моето шоу да се правят просто някакви забавления. Това, което е основната причина, поради която аз имам договор с тази телевизия. Не става въпрос за харесване. Тук е чувство вътрешно. Чувства ли се човек удовлетворен, ако участва в това нещо? Добре, вие като сте били в чужбина и по този начин сте живяли и сте се, как да кажа, сте били на съвсем друг ритъм, съвсем други препятствия. По-ли разбирате какво се случва в България и ни се е случило и когато сте били до 90-та година и когато след това сте ни гледали отвън? По-ли ви беше ясно, като гледаш отстрани? Това е положителна гледна точка, че леко отстрани е гледано. Но аз от 96-та се връщам редовно. Бях представител на две от най-големите корпорации в България и видях как световният корпоративен бизнес не може да работи в България. И търсейки отговор как да стане така, че да доведеме големия бизнес в България, се стигна до там, че станах автор на няколко книги в тази тематика. Как се прави бизнес в България. Оттам следващата стъпка беше да се намери начин през практичното да се отиде към теоретичен модел. Добре, в крайна сметка не си ли мислите, че това е защото сте българи и имало носталгия? Иначе, ако нямахте носталгия, не бяхте българи, едва ли щяхте да говорите по този начин, включително и с мен, и да разсъждавате, да пишете книги? Говориме от субективна гледна точка. От практична гледна точка, обективно, като сте стояли отстрани, всъщност, наистина има ли възможности? Не съм стоял отстрани, аз съм... Добре, казвам по-отстрани. Айде, не отстрани, по-отстрани. Заради това, че сте били част от друго общество. Вие сте всъщност и канадски граждани, предполагам. Да, така че... Дълги години. Хубаво е това. Просто искам да кажа, че отстрани, по-отстрани, като гледате, не ви ли става ясно? Тоест, добивате ли яснота? Можем ли наистина да се справим? Абсолютно съм убеден в това нещо и бих добавил, че механичното внасяне на модели от чужбина, където може би работят, не винаги работи в България. Разбира се. Затова седнах да правя такъв модел теоретичен, за да видя как може това нещо да се направи от българин за България с един доста голям екип около мен. Кратичко, може ли да ми го кажете? Как може? Ами, вижте, системата от референдуми е бавен, тромав, неработещ процес и вие в момента му сърбате по парата и го виждате само. А коя е системата, която ще проработи? Много често, и това е нещо, до което изключително така ми е странно, как излизат разни академици, и включително и вашия гост преди няколко дена, и казват, системата трябва да се смени, но никой не казва с какво. Всеки казва, трябва да се смени, но няма модел направен теоретичен. Проблемът е, че теоретиците, ако направят модел, те не са практици и няма как да го приложат. Съгласен съм. Моя път е малко по-различен. Аз от практиката отидах в теорията, от теорията сглобих през практиката и теорията и корпоративното управление политически модел. И накратко как изглежда? Изглежда последния начин. Избори, първо, два начина има за смяна на системата. Един е при революция, при някаква криза, другия е бавна еволюция. Бавната еволюция е това, което вие правите. Бавно, лека по лека. Не успявате да съберете хората, обаче продължавате със следващата стъпка. Как аз виждам идеалния изборен процес, това към което ако се въведе може да работи, за да работи. Представителната демокрация е изчерпила своя капацитет. Има два проблема вътрешни, които не може да избегне. Единият е, че когато избереш някой, нямаш контрол върху него в следващите 4 години. А другият е, че властите не са равнопоставени. Логически нонсенс е да кажем, че аз съм независима власт, равнопоставена на вас и вие в същото време да ми казвате какво да правя
или да произлизате от мен. Какво става в момента в България? Партиите избират народните представители, те избират изпълнителната власт, после заедно избират законодателната. Тоест, така е. скачени съдове черва. Няма разделение на власти. Добре, кратко само, защото ми свършва предаването. Кратко, аз пак ще ви поканя, между другото, защото ми е много интересно. Каква е формулата? Кратичко. Формулата е избори за личности, за законодателна власт, непартийно оцветени, избори за политически партии с екипи и предварително посочени министри и програми, избори за ръководства на администрацията на съда и на прокуратурата, електронно гласуване с гаранции, че няма да има купуване и продаване на гласове, жестоки наказания за търговия с гласове, защото жестоките наказания са съразмерни с престъплението. Значи, ако някой убие човек, той ще навреди на него, на семейството му. Добре, окей, господин Клисаров, пак ще ви покана. Уважаеми зрители, на гост беше господин Петър Клисаров. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Благодаря ви. Бяхте страхотна публика и за мен беше чест. Благодаря. Благодаря ви.